Здравей! Здравей, България! Красимир Каракачанов при нас. За да го опитаме дали това, което в момента се бистри по време на срещите с ГЕРБ, ще е нещо като кабинета Орешарски, в смисъл няма да е плод на коалиция, а плод на програма, която ще подкрепят различни партии. Не, значи да даваме пример с кабинета Орешарски най-неудачно. Какво видяхме резултатите от едно такова управление? Вие много добре знаете, че по време на кампанията, пък и след изборите, Патриотичният фонд каза, че следващото правителство трябва да е от максимално компетентни хора, а не от политически физиономи. И поради тази причина ние вчера заявихме, това беше между другото първото нещо, което казахме на разговорите, че нас не интересува да се постигне съгласие по една програма за решаването проблемите на българските граждани и че конкретно Патриотичният фронт няма да излъчи лица, политически лица за министри. Тоест, нито аз, нито господин Валери Симеонов, нито там други колеги. Не става ли като златен пръст малко? Ще ви даваме подкрепа, обаче каква е гаранцията, че тая подкрепа в други ден няма да стане? Въобще не става. Ами програмата е гаранцията. Ако програмата се изпълнява, ще подкрепяме. Тоест, това е правителство на младсинството, ГЕРБ и реформатори, вие ще ги подкрепите? Не, младсинство, както виждате, ние сме заявили по тази програма и по законодателните решения на тази програма, ние ще подкрепяме всяко нещо, което е разумно. Това ще възникват различни неща. Едно от условията Различните неща се обсъжда всяко конкретно. Едно от условията наистина ли е неповишаване на цената на тока на фона на много изказвания на експерти, че пазара казва, че трябва да се повиши цената на тока? Така. Значи, първото нещо, което е, мога да формулирам, нашата програма е от 10 глави, 10 точки, така, но вътре има като подраздели 94 точки, които ние сме упоменали. По голяма част от тези неща се оказа, че колегите от ГЕРБ приемат нашите виждания. Мога да формулирам нещата много простичко, да е по-ясно за хората. Като от нашата програма ние казваме твърдо не на три неща и твърдо да на други три неща. Не първо на корупцията, не на монополите, това са теми, за които ние водим битки отдавна, и не на ДПС във властта. И да, на подкрепа на българското производство, средния и дребния бизнес, за да се даде тласък на българската икономика, замразяване и намаляване цената на тока, ревизия в енергетиката, това беше прието вчера от ГЕРБ. Съгласиха се независимия регулатор да не увеличава цената на тока. Те ще се съгласиха. Ние искаме да се направи одит, пълна ревизия в българската енергетика. Защото едни експерти казват, че цената на тока няма как да не расте. Даже от служебното правителство ни обещаха, че за Коледа нова година ще ни зарадва с 50% увеличение на тока. Не, не беше така. Добре, имаше подобни коментари. Че в бъдеще време, за да спре това 3 милиарда дългове, 1 милиард приход, В същото време ние задаваме няколко много прости въпроси и това ги задават една друга част от енергийните експерти, които смятат, че ако се предоговорят договорите с Марица Исток 1 и 3, ако се проговорят договорите за изкупуване на електроенергия от някои тецове, така наречената когенерация, ако се предоговорят цените на зелената енергия, цената на тока ще стане не само, че няма да се дига, а е възможно и да бъде намалена. Сега няма да влизаме в празни обещания с колко процента и как, това може да се установи само след един пълен одит. Съгласни се на този одит, ревизия, както искате, на цялата енергетика в България. Ама вашата формулировка е да на намаляване на цената на тока или замразяване. Как могат да обещаят условие, че независимият регулатор е независим? За да се разбере, няма как политическа партия да обещае, че няма се повишава цената на тока. За да се разбере дали това може да се случи, трябва да бъде направена ревизия в енергетиката. Те се съгласиха на това. Самата ревизия, която ще бъде възложена на специалисти, отделно може да бъде направена и парламентарна комисия, която да се занимава с това. Тоест регулатора няма да е независим в този смисъл, който в момента регулатора, за съжаление, последните 20 и кусур години е крайно зависим, за съжаление. Значи по времето на ГЕРБ е бил такъв. Разбира се. Кога започнаха протестите, които ние от ВМРО организирахме? Още 2006 година. Добре. Това е една от точките. Там виждам от тук, въпреки че съм от разстояние, вашите тайни бележки. А, това не са тайни бележки, просто си го дава. Тук ще го казах. Три не сме казали ясно и категорично. Кои? Ето, казах ги преди малко. Твърдо, не на корупцията, не на монополите, не на ДПС. Обаче на вас сте казали не, а председателът на АОДГ Верховстат призвал Бойко Борисов да не влиза в коалиция и може би затова и няма да се стига до никаква коалиция, до подкрепа на програма с крайни националистически организации,
и явно визират вас в случая. Даже са казали, че това допълнително би забавило реалната европейска интеграция на България. Верховстат. Празни приказки. Не го познавам този господин, но в тази група АЛДЕ, това са така наречените либерали, там кой се намира? ДПС. Еми сетете си, седете се, кой ме подсказва от тази ДПС позиция. ДПС са ги помолили да се обявят против вашето участие. Предполагам, откъде на къде някакъв човек в Брюксел, пък бил той шеф на групата на либералите, излиза с подобна позиция. Нали? Се съмнявате, че това е активно мероприятие от страна на ДПС. Това, че аз имам много различия, включително с този господин. Примерно, либералите са за гей браковете, аз съм против. Това ме прави лош човек ли? А ГЕРБ притеснило ли ги е това изказване, за да дръпнат назад? Или напротив, те си искаха вие да участвате във властта? Първото нещо, което е, вие знаете какво беше формировката, която беше предложена от ГЕРБ. Румяна Бъчварова каза, коалиция, че не припознава Патриотичния фронт като крайно националистическа. Значи, това приключи... Точно това беше наето на колегите от ГЕРБ. Аз мисля, че в политическото си поведение и ВМРО, и Националния фронт за спасение на България, въобще Патриотичния фронт е показал, че българският патриотизъм и българските национални интереси, който както иска да си ги интерпретира, където иска, било в Москва, в Брюксел или в Вашингтон, си е негова работа. Българските национални интереси ще стоят и трябва да стоят над всичко. В какво точно ще се изразява опита ви да изкарате ДПС от властта? Понеже една вие от знаете, точките. Вие знаете, че в цялата държавна администрация е инфилтрирана от кадри на ДПС, които изпълняват политически поръчки. Само че Бойко Борисов казва... Аз няма да направя това нещо. Да, не съм Радко Младич. Тук не знам дали не го е казал по този повод. По този. Значи, Радко Младич, тук не става въпрос някой да гони и да преследва с оръжие някой различен. И тук ние не говорим за етнически турци или мюсюлмани. Ние говорим за политически кадри, политически назначения. А както знаете, една част от тези назначения въобще нямат етнически характер. Защо тогава Бойко Борисов говори така? Вчера нямаше подобни изявления. Не вчера. Има интервю, сега ще го намеря това интервю и ще ви го цитирам. Не, вижда, гледа го, но мисля, че беше по повод на някакъв друг въпрос. Няма никакво значение. Вие оттеглихте ли си от програмата, мисля, че това обаче е заложено повече при господин Симеонов, незаконни ромски гета да се събарят и да бъдат изнасени в фургони извън населените места, нещо като резервати, значи, индиански селища, да се правят тип атракция, такова нещо обсъждано ли? Това бяха неща, които някои ваши колеги спекулираха с тях. Не е имало такова нещо написано. Ето е програмата, с която сме се явявали на изборите и ето е програмата, обработена, която ние сме предложили. Между другото, сме пратили публично на всички. Ако някой намери нещо вътре... Ромски тип, индиански селища, тип атракция, въобще не сте коментирали да има. Разбира се, че това е несериозно. Да, ние сме коментирали нещо друго. Че незаконните постройки, които са конструктивно неиздържани, трябва да бъдат премахвани. Но в същото време има немалко селскостопански сгради и постройки в